С води се продължава натоварен трафик през граничните ни пунктове. Се очаква днес и през утрешния ден. Ваканциите започнаха. Освен пътуващите българи, през пунктовете у нас вероятно ще преминат и десетки хиляди турски граждани, които работят в страните от Западна Европа и през тези дни се връщат към Турция. Пунктовете, граничните пунктове работят с пълния си капацитет. Отпуските на служителите са ограничени заради летния период. Това вече обясниха от гранична полиция. Истината е, че се очаква ръст на трафика с около 30%. Има ли вече увеличен трафик? Има ли засилено движение през граничните ни пунктове? Сега ще отидем към капитан Андреево, където е Димитър Иванов, за да видим как върви работата там. Не виждам, Митко, добро утро, колони за теб все още, слава Богу, но кажи каква е обстановката на място. Добро утро. Колони няма, защото местата за проверка на капитан Андреево са на около половин километър от тук. Пункта е доста голям, но всъщност трафикът е доста интензивен от рано сутринта. Това е така и в последните 10 дни, когато гастарбайтерите започнаха да пътуват. Отделно от това, през уикенда и много българи пътуват към Одрин на пазар. Знаете, турската лира поевтиня драстично през последните месеци и това кара все повече хора да отиват там, за да пазаруват. Снощи се е стигнало и до ситуация в късните часове на деня, когато опашката от леки автомобили е излизала тук извън на бариерите на капитан Андреево. Очаква се гастарбайтерите да продължат да пътуват и през следващите две седмици в посока Турция, а след това трафикът да се обърне наобратно. Миналата година точно по това време бяха най-големите задръствания, когато колоните от леки автомобили стигаха на повече от 5 км от капитан Андреево по магистрала Марица. В най-натоварените дни тогава преминаваха понад 30 000 пътници за денонощие. Виждате и в момента автомобилите пътуват. Общо за 2017 година през капитан Андреево са преминали над 2 милиона автомобила с над 5 милиона пътници. Една наистина внушителна цифра. Чакането за преминаването на границата от България към Турция и към момента отнема повече от час, въпреки че трафикът на пръв поглед изглежда слаб, а в най-натоварените часове стига и до повече от 7-8 часа. Да, Димитър Иванов от капитан Андреево, той ще остане там, за да проследи трафика и през днешния ден. Имайте предвид, наистина се очаква увеличение на трафика с около 30% през следващите дни, днес, утре, почивните дни, а и през целия месец юли. Знаете, че обичайно е така.